Здравейте всички! Днес съм предвидел да си построим една бърза и лесна ферма за храна с крави и също така да построим моб фермата, XP фермата за зомбита и предлагам да започваме. Така, първо извън кадър построих ето тази малка фермичка за жито. Направих я главно, за да мога да размножавам животни и може би за някакво малко количество храна. Друго нещо, което направих извън кадър е, че тук събрах няколко крави, трябваше да ходя чак ето до там. Ето тук даже, за да ги пренеса по-лесно, трябваше да направя някакъв грозен временен мост, който ще махна. Тук си направих едни стълбички. Виждам, че става вечер, затова мисля да отивам да спа. Така. Първо ще започна с фермата за крави. Тя е изключително лесна. Това са материалите, които ни трябват. Направих хопъри с айрона, който изкопахме от миналия епизод. Първото нещо, което трябва да направим е да построим 3 блока високо стъкло. След това да заобградим ето така. След това така. Чест. Хопър. И за сега това. Сега трябва по някакъв начин да примамим кравите. Добре, първа крава. Втора крава. Трета крава. И четвъртата крава. Тук горе да сложим фенс и да го счупим. И като за финал тук просто трябва да сложим вода. И на практика фермата е готова. Сега каква е идеята? Трябва да съберем житото и с това жито трябва да почнем да храним кравите. И така, когато след време станат много крави, те ще почнат да умират, защото са на много малко място. Но за тази ферма, за да проработи, ще трябва да мине някакво известно време. И затова ви предлагам да минем към следващата ферма. Тя, разбира се, е XP фермата. Ето го изпълнера, до който стигнахме миналия път. Трябва да счупа тези честове. И разбира се, да разширя малко мястото. Просто трябва да счупя външния слой камък. И готово. Тук трябва да счупим този горен слой. Така, сега единственото нещо, което остана е да счупим надолу 4 блока. Така, добре, че беше дърт малко да поизкопая по-бързо. Трябва да затворя всички останали дупки. Така, ето и че счупихме последния слой. Няма да е скачването и вдигането, защото ни трябва магма и сол санд. Като аз все още нямам. Трябва да се направим безкрайен източник на вода. Е готово. Може би това не беше най-доброто място, но какво да се прави? Трябва ето тук да пуснем вода и ако сметките са добре, всичко е точно. Сега трябва по някакъв начин да свържа стаечката, която направих долу с останалата част. Трябва, ако копая така, да намеря. Добре. Тук да сложим чест. Така. И 3 слаба. Трябва да направя една много опасна мисия. Добре, май сме готови. Да видим. Добре. Работи до някаква степен. А иначе сега планът ми е да се кача, да взема, да си направя още няколко айрон кирки и да отида да търся диаманти. След да ги намеря по метода на тунелите, време е да почвам да копая. Трябва да стигна до минус 58 ниво и да почвам да правя тунелите. Бедрока се срещат доста диаманти. Добре, ми се да пробвам един друг метод, където се правят и ръкави. Айрон. Трябва ми айрон.
Намаля се всеки ден, тъй че мисля да го взема. О, диамант! Yes! О, мале! Най-накрая. Минимум 3 са. Сега да разкопая около тях. 5. Това е много добре. 5 диаманта. Мале. 5 диаманта е много добре. 6. Ами аз мисля да се връщам. Намерихме 6 диаманта, което е много добре. Мисля до тук да приключвам днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате и до скоро.